Здравейте, приятели! Аз съм Мария Матева. Аз съм софтуерен инженер по професия, но любител в звукообработката и днес реших да запиша едно видео, което коментирам така наречения скандален запис номер 1, който изтече в Афера БГ. Ако искате да се запознаете с мен, не желая да бъда анонимна, може да видите в подкаста на Правосъдие за всеки, епизод 101 имаме в края. Днес, за съжаление, ще бъда без камера. Поговорим за така наречения скандален запис номер 1, в който става въпрос за разговор между Асен Василев, Кирил Петков, Лена Бориславова, Николай Денков и още някакви персони. Той изтече в Афера БГ, където има един транскрипт. Виждате, в него има страшно много многоточие. Накрая има приложено аудио. Аудиото е в платформата SoundCloud, в акаунта на Веселина Томова Захариева. Тук има още няколко аудиозаписа, които са качени. Те са дълги по доста по-малко минути. 2, 30 секунди. Този запис стана достояние на националните телевизии, влезе там, беше коментиран и това е единствената причина аз да обърна внимание, защото за мен този запис няма нужното качество, за да се потвърди, че е достатъчно достоверен. Някои приятели казаха, ама където трябва да се чува. Аз имам малко различна гледна точка, която ще ви я покажа днес. Тази моя гледна точка съвпада с това, което каза Христо Петров в лице в лице. Например, факта, че има страшно много шум, който изглежда допълнително добавен в аудиото, така че вие да не може да чуете диалога, а да си служим само с предположения. И сега аз тук искам да ви прочета изразително част от от техния диалог. За какво става въпрос? Хващам произволен отрязък. Изразително. Кирил Петков. Добре, имаме ли нещо друго? Николай Денков. Аз имам едно дребно въпросче, ама в момента пускам 3 точки. Нашия 3 точки. И мисля да пробвам много дълги 2 минутки. Просто не знам как да 3 точки. Нещо в системата ни не е проработило. Точка. Жена 3 точки, мъж 3 точки. Мъж 3 точки, може да 3 точки. Цяло 3 точки, мъж 3 точки. Николай Денков 3 точки. Има 3 точки, но тези реклами трябва 3 точки. Мъж абсолютно. Мъж 3 точки, двете дати Мирослава 3 точки, мъж 3 точки, случило ли се е 3 точки. Сега, от този тук интервал, който аз прочетах, ние не можем да заключим абсолютно нищо друго, освен че е добавен тук за обем или може би цели да създаде усещането, че е изваден някакъв автентичен запис. Аз честно казано съм на малко по-различно мнение тук и ще се опитам да ви го докажа, да се обоснова съвсем с факти. Чрез онлайн услуга съм свалила записите, които са предоставени в SoundCloud и ще отворя с програмата наречена Audacity. Това е програма достъпна на всички популярни операционни системи, доколкото ми е известно. Отварям записа такъв, какъвто е оригинално качен. И сега какво виждаме тук? Това е програма за звукообработка, така че виждаме всъщност най-грубо казвам звуковата вълна на разговора. Който е учил физика знае какво искам да кажа. Тук виждаме наслагване на вълни с различни честоти, различни дължини, т.е. ниски и високи тонове се наслагват, за да създадат звука, който чуваме. Това е графиката, която виждаме. Обяснявам го нарочно, защото за някои хора разбрах, че не е съвсем интуитивно това, което ще кажа. И сега като погледнем записа на първо четене, ще разширим малко. Пак казвам, подчертавам дебело, аз съм любител, не съм експерт, но виждаме тук. Сега, тук има едни такива паузи, които за мен изглеждат неестествени.
Тук става въпрос за разговор между 5 човека. Тези паузи са между 10 и 15 секунди, беше най-дългата, в която аз не знам какво се предполага, че става, но застанете, стойте 15 секунди в стая с някого, с още 5 човека, 5 българи. Това не е възможно. Това е пауза като за индийски сериал. И за мен тези паузи тук, за мен това са фрагменти. Мога да ви направя една бърза демонстрация, какво точно се опитвам да кажа. Създавам един нов файл. Така. Взимам си едно парченце. Слагам си едното парченце. Взимам си още едно парченце от някъде другаде. И него го слагаме и тук. И вижте как се получава, нали, като се дръпна, вижте как става една дупчица тук. За това говоря. Взела съм абсолютно 2 произволни парченца, просто обяснявам как аз бих насложила тук да сложа драматична пауза. Така. Тук тези паузи са запълнени умело с шум. Ще го чуем този шум, какво представлява. Защото така както е предоставен записа, оставаме с впечатление, че просто има микрофон, който е на шумно място. Сега, с каква техника е записано това? Като вие знаете, че нито вашия смартфон, нито вашия лаптоп ще запише чак такъв шум. Не знам с какво е записано това нещо, но със сигурност това не е професионална техника за записване. А доколкото разбрах, има теория, че това е запис от службите ми. Ако е така, горките трябва да им се купят по-добри микрофони. Аз в този шум долавям някаква машина, която звучи, някакъв вентилатор или климатик, или на самия лаптоп, който записва. Да чуем и тези паузи. Тук малко рано я отрязах. Ще чуем и тази. Слушаме паузата. Много шум, клаксон. Добре. Вие виждате, че явно този запис е направен на много шумно място. И този фонов шум, когато го има, освен ако устройството не е повредено, което, нали, би могло да бъде, но твърде много съвпадения, този фонов шум би трябвало да го чуваме долу-горе през цялото време. Сега, ако е било отворена, затворена врата, да се чува някъде отвънка, нали, в някакво помещение, възможно е да варира. Има варианти. Аз ви казвам какво за мен изглежда най-очевидно. Така, за мен някой е направил ето това, което аз направих. Тук и си е добавил шум отгоре. Шумът е добавен съвсем целенасочено, вие да не можете да чувате добре какво се случва. Според мен. Казвам моята лична теза. И сега, ако това не е убедително, нека ви покажа какво се случва в началото. Ние този шум го имаме, нали така? Той се чува. През повечето време се чува. Тук го чуваме шума. Вижте обаче, нека да видим с самото начало на запис. Първите 800 милисекунди. Вижте какво става. Тук няма шум. Защо? Не е същия шум. Едно просъскване, но това не е същия вентилатор и не е същото нещо. А тук съвсем в началото пък съвсем няма нищо. Сега тук устройството да се е забавило да предава, не знам. Но за мен това, което се е случило е, че човека, който е сглобявал, хипотеза, просто е взел първото парче и слагайки го в началото е оставил една малка пауза без да иска. Или с да иска. За драматичен ефект. Не знам. Но за мен това е бил чист трак, върху който е насложен звук. Тоест, това не е един общ запис, това тук е рязано. Аз като любител, моето твърдо мнение на любител, повтарям, е, че това видео е пипано, е рязано тук. Пръв поглед. Просто вижте го. То се вижда и с просто око. Много е малък шанса 5 човека, които имат какво да си кажат, говорейки си, да правят такива паузи. Казвам го, защото в текста тук тези паузи не са отразени. Вие оставате с впечатление, че е един общ разговор. Не стига, че има толкова много
многоточия, които вие може да запълните с каквато приказка желаете, но на всичкото отгоре тези дълги паузи, нали, примерно да се каже друга сцена, или не знам как да се нарече, нов кадър, ново действие. Не, това го няма. Това го няма тук и оставате с впечатление, че това е един общ диалог. За мен, приятели, до тук само. До тук това е достатъчно, за да кажем, че този запис е манипулиран и не би следвало да му се обръща чак такова внимание. Аз лично не бих ви занимавала с остатъка от аудиото, но ако не сте достатъчно убедени, ще направя един разбор на това, което съм забелязала и ми е направило впечатление. Ако имате желание, ще минем още по-детайлно в записа. Първото, което направи огромно впечатление, тук вървейки по този разговор, който е транскрибиран нали, тук се говорят някакви общи неща, явно става въпрос за финансиране на кампания. Вие прочетахте ли го всъщност? Каква логика може да извлечем от тук? Честно казано, не е много добра. И това, което се чува, чува ли се в действителност? Защото аз, честно казвам, не разбирам много от това, което се чува. За мен този фрагмент може да се изчисти от шума и аз после ще ви направя демонстрация с 3 клика буквално, може даже 2, да си изчистите това от шума и поне да не ви шуми този мотор, който е добавен за да шуми. Защо е направено всичко това? Също както в трилърите и филмите на ужасите, когато не виждате какво става и свири класическа страховита музика, това са най-страшните моменти във филма, защото е оставено на вашето въображение какво се случва. Тук се опитват да ни внушат, че този разговор съдържа изключително скандална информация и това нечуване ви добавя съмнение, ма те какво точно казват сега, какво има на тия 3 точки. Ужасно е. Смисъл, според мен това е изключително манипулативен ход. Но да чуем, ще приближа малко и да чуем какво се случва около първата подчертана реплика. Какво казва? Ясно се чува, че Асен казва, нека го кажем по друг начин. Не сме събрали парите, така че шансът... Нека го кажем по друг начин. Не сме събрали парите, така че шансът на първия 3 милиона е 0. Ако стигнем да надхвърляме... Шансът да стигнем 3 милиона, Асен казва 0. Те пишат много. Какво значи шансът е много? Вие така ли говорите? Шансът е много. Той казва, шансът е 0, хора. Чуйте го пак. Нека го кажем по друг начин. Не сме събрали парите, така че шансът на първия 3 милиона е 0. Шансът да отхвърлим 3 милиона е 0, казва Асен. А те казвате много. Добре, бе. Окей, тук Асен се кара, че нямат пари за кампанията. И какво още казва? Така че шансът на първия 3 милиона е 0. Ако стигнем да надхвърляме 3 милиона, ще проконтролираме. Ще проконтролираме, те пишат, ще пропуснем. Окей. Тук сякаш сме абсолютно глухи за това, което казва Асен Василев. Той казва, не събрали парите, така че шансът да стигнем 3 милиона е 0, казва. Чуйте го добре в записа. Ако стигнем 3 милиона, ще проконтролираме. Тоест, те се опитват да си съберат парите за кампанията, много са далече от това, но ако случайно надхвърлят, ще правят някакъв контрол. Така разбираме. Хора, това е абсолютно безумно. Не стига, че нищо не се чува. Най-вероятно нарочно е влошено качеството на това аудио. Най-вероятно е рязано яко в него. И на всичкото отгоре транскрипцията няма нищо общо. Е противоположното на това, което се случва. Ами, честно ви казвам, хора, аз не знам как е възможно материал с такова качество да бъде предоставен на българската общественост. Ами, айде малко по-сериозно. Как е възможно толкова да подценяват българската аудитория? Аз съм наистина искрено
искрено обидена от това отношение. Също така интересен факт е, че нашия любим фонов шум, който се чува на другите места така силно, тук на места като че ли поизтънява. Не е много ясно видимо, но вижте фоновия шум как изглежда. Тук как изглежда и тук има местенца, където се губи. Ще се опитам да го покажа. Но ето това местенце. Чуйте тук сега. И чуйте тук. Правите ли разликата между това? Така, за мен има огромна разлика в тези фрагменти, защото изглежда, че този вентилатор или каквото е там, дето шуми, не шуми през цялото време. Не е изключено това да е реалната обстановка, но за мен е много подозрително. Ще ви покажа няколко такива фрагмента и то точно случайно в ключовите моменти, които са подчертани в афера, има такива изценявания на фоновия шум. Дали е случайно, не знам. Дали по някакъв начин е усилен звука и намален шума, пък за да се създаде някакво впечатление, не знам, но така или иначе това е обработен запис. При всички положения има човешка намеса върху него, за да се чуват точно тези моменти, точно там шума е най-намалял по някаква причина. Моята версия е, че шума е добавен върху голяма част от записа, но може би тези части не са афектирани, за да може да се чуват добре и да се създаде някакво внушение. Каквато и да е обработката, приятели, каквато и да е човешката намеса, обработено ли е видеото или аудиото, могат да ви представят по коренно различен начин. Представете си, казвам, не обичам торта, някой изрязва нето и аз вече обичам торта. Може да се играе до крайност с тези фрази. Спомнете си как, когато Асен Василев беше казал за Бойко Борисов, вашата политика е да го духат бедните. Това беше от Асен Василев към Бойко Борисов, но според мен и Асен Василев беше казал да го духат бедните. Така беше разгласено. Нека сега да видим края на самия запис. Тук отново има осветена част от него. Това е телефонният разговор между Кирил Петков. От някъде от афера са сигурни, че той говори точно с Пламен Бобоков. Където тук има една 15-секундна пауза, не знам дали я виждате, от фонов шум. И сега, ако се приближим малко по-внимателно, погледнем, се вижда, че на някои места, значи фоновия шум изглежда визуално така. На някои места обаче по някаква причина той не се вижда толкова добре. Как така вентилатора или там каквото шуми си прави пауза, тук си почива, не знам, но можем да видим, че тук в този мъничък фрагмент шума го няма. Не знам дали го чухте. Тук няма такъв шум. На мен така ми изглежда. Смятам, че всеки, ако реши, може да го провери. И за финал щях да ви покажа какво всъщност може да се направи с 2 клика с един такъв разговор. Можем да осветим тази част, да я селектираме, извинявайте, и така, и да кажем един клик Noise Reduction, т.е. да намалим шума. Казвам му да вземе профила на шума. Той ще си го сметне. И втори клик му казваме да го махне. И сега ще видите колко по-ясно ще се чува тук. Така, този така изчистен записа можеше да е поднесен на аудиторията на афера. Сега, тук трябва да се вземе предвид, че така изчистен вече аз не мога да го анализирам, защото е минал този автоматичен филтър и го е пречистил от тези малки детайли, които успях да забележа. Но отново ви казвам, че този скандален запис номер 1 отблизо изглежда скандално сглобен. Ако искате да анализираме останалата част от записа, оставете ми коментар.
Това важи и за останалите записи, които са изтекли. Може да ги прегледаме по същия начин. Но за мен лично, отново любител, категорично тук е имало намеса в този запис. И имайки каквато и да е намеса, това го прави вече неавтентичен и не би трябвало да стига до ниво национални медии. Би трябвало да е тяхна отговорност да проверят поне с някакви елементарни средства дали има резон да бъде този запис предоставен на обществото като нещо, към което да им бъде насочено вниманието. Апел към медиите и благодаря ви много за вниманието.